На 19 декември пред сградата на Народното събрание родители отново се събраха на протест срещу Закона за социалните услуги. Протестът е реакция на решението на Комисията по труда, социалната и демографската политика да отложи влизането му в сила с 6 месеца. Припомняме, че на 18 декември Социалната комисия в Народното събрание отхвърли предложението на политическа партия Атака за отмяна на Закона за социалните услуги, партията, която бе единствената политическа сила, внесла законопроект за пълната отмяна на този антибългарски, антисемейен и антиконституционен закон. Моята организация БРЦК Разбуране на София, но това не пречи всичките родители, знаеме и искаме абсолютно отмяна на това законодателство и отмяната на ЗСУ трябваше да е първата крачка. Сега, за да не се получи огромния конфуз от 1 януари да започне масово отнемане на деца, за да се правят пари от социални услуги, той се отлага с 6 месеца този закон, но това отлагане ние още и не го и вярваме, защото сме тук пред парламента в очакване на чудо. Как ще направят първо, за 2 дни първо четене на пленарна зала, после ще направят предложения между първо и второ четене, ще проведат второ четене пленарна зала, защото останаха само и днеска и утре да работят нашите уважаеми депутати в тази сграда, след което ще трябва президента да подпише и някакси да излезе в Държавен вестник, за да не влезе това законодателство в сила от 1 януари. Затова ние сме тука и си задаваме въпроса, защо госпожа Караянчева тупка топката до последната седмица, след като още преди 2 седмици беше ясно, че правителството отстъпва и ще отложи с 6 месеца вкарването на това нещо. Да, това е отстъпление. Няма да получат първите 6 месеца НПО-тата така необходимото им грантове, защото те без грантове не могат да съществуват, затова са наречени НПО грантаджи. Но ако все пак влезе в сила от 1 януари и го отменят с задна дата от 15 януари, те ще могат много бързо да наваксат за 2-3 седмици с много грантове, които ще получат за социални услуги, за които ще си търсят жертвите в последствие. Айто какво сподели пред камерата на телевизия Алфа Людмила Дукова, която присъства на заседанието на Социалната комисия в Народното събрание на 18 декември. Моите впечатления са, че договорка има и нещата са предрешени. Това е тежко впечатление. Защото то ми напомня за времето, когато участвах в учителската стачка и след 40-дена стачка се оказа, че стана само това, което предварително бях решили. Дежавю. Но съм удовлетворена за себе си в няколко посоки. Първо съм удовлетворена, че министър Сачева каза абсолютната истина. Да, закона за социалните услуги сам по себе си не би трябвало да е толкова страшен, тъй като всичко останало, което ни тревожи, вече го е имало. Само че Закона за социалните услуги натиска стартовото копче. В своите преходни и заключителни разпоредби води до промяната на всички останали документи, всички останали законови документи, които отговарят за семейството, детето и изобщо социалната сфера в България. Така излиза, че този закон е магията, маята, която прехвърля нещата на друга плоскост. Новата философия, новата идеология, която ще ни подмени.